Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, утре от 16.00 съм наживо във Facebook страницата. Ето че най-накрая дойде този 1 май и подновяваме стримовете, така че не го изпускайте. Линк към страницата ми долу в описанието, разбира се, ще играем GTA 5 Roleplay и ще падне голям купон. А сега, приятно гледане! Аз съм от розовите! Аз съм... какво съм? Това розово ли, бабо ли е? Май розово. Дано има мотори! Монстър, взимай и моторите! Е много ясно. Какъв цвят си, Турбо? Леле, сериозно ли бе? С мотор ли си скоро? Айде, поне веднъж искам до край! А, его Турбо, с ретрокометата. Да. Я, опитвам се да го видя, къде си, Турбо? А, зелен блъст на зелен и щеше да го убие. Не, просто си го гледам как се опитва да си избия моторите. Нали? Оле, не майко! Кой ме изтърбуши така, бе, брат? Леле, не знам как не паднах. Аз боря се за оцеляване просто. Ето, това си по принцип, самия мод е борба за оцеляване. Леле, ама не, аз от колите се пазя. Ето, с джипа иска да ме... смачка просто. Леле, майко! Този предмет... Айде, бе! Буст, мой буст, yes. О, ударих се в това! Опа! Ето го Турбо с полустрошената комета. Полустрошената, това ми хареса. И падна! По най-бруталния начин. Аз не знам, че как успя да паднеш, ти беше направа. Еми, случва се. Това се нарича карма. То май лагна, защото на моя кан няма. Леле, добре, че не ме заклещи въгъла. Дай да ти дода с нап... Е, майко! Ааа, карма, нека ти дидо! Леле. Брат, къде има по-малко хора и една сам? Така, буст, че това... О, рей, папа ти фана по мен направила и... Аз ще обърна... МАЛЕ! Той как умря, брат! Няма да взема мотор. Умри! Аз няма да взема повече мотор. Чакай да гледаме... Да се, ето няма да го гледаме. Гъмзата ще гледаме, айде гъмзата. Така... Опс! Промуших се! Лека, хора. Така. Трима сме от розовите. Дидо из Ютуба. Окей, го написал грешно. Опс! Добре! Това си вързиева се. Какво е вързиева? Всичко е скил! Едно в едно в едно в едно! Ти си мъртъв. Няма никакъв. Опса! Бързо към буса, бързо! Газ! Обаче, понеже... Славчо, 2 лева... Дидо, не вярвам да ме тарги, то просто... Може би видял мотори си каза... Утри! Йес! Оцелах си! Спечелил човек. Тагерча. Аз турбо изкъва. Аре, един път ми дай на мен, защо ли аз съм един от тях? Уууу, Турбо, ще ги хванеме ли? Естествено. Ще хванете. Полицията от... Полицията гони престъпници! Монстър, че... Първо за тебе идвам. Няма да ме хванеш, невъзможно. Добре. Его, скелетура. Ето, бива да сте нагли. Ма ти сериозно ли само срещу мен ще идваш? Не. Така се получи. Айде! Не мога да се е получило така, да ни... Започваме! Така, я, окей, насам. Бич, ако мислиш да ме блъскаш, ще те избия да не... Аре, бе, бе! Първия замина. Обикаляме наляво, надяло... Не! Къде? Къде? Некъде? Бум! Айде, това замина! Аз ви ги смъквам долу. Ти ги смъквай, давай! Аз обаче... Двама от... Ах, тук как го прескочих? Бързи са! Удри! Джер замина! Ти тъпли си!
Така. Охо! Бау! What? А, умря. Гъзмичке, боц! Така. Хайде. Аз съм гален полицай. Този се е влюбил в мен. Бум! А, така, се цепете ни колата и после се надявайте да се измете. Айде, Гошо! Гошо умря. Не бе, скъл, не мене бе! Добре, че падна, защото иска да се куча точно. Много си точен. Таймингът ти е перфектен, Севаст! Кажи ми, че не го оцелих, бе. Май. Мале, как ти върза? Къде има тагери, никой не вижда. Две минути и 30 секунди. Баз ви няма. Караме зад тоя. Така ли мислиш? Удри! What? What? Е, това... монстър е. А, какво правиш тука, бе? Не! Какво правиш тука, бе? Чакай. Добре, че ще се издаде, иначе нямаше да оцеля. Добре. Само да ти изкажа благодарност за това, че си издаде, защото иначе не знаеш, че си зад това. Така ли бе? Да, много съм ти благодарен. В червения... А, всъщност... Севаста е горе. Чувам сирени, обаче не ги виждам. Това го пропуснах, добре. Така... Айде назад. Е, тука няма айде как. Минута и 40. Бе, къде се загубиха двама от тагерите? Вид, нали сте 4 има? Един не съм го виждал цяла игра. Добре, турбо там хвана един, браво. Мхм. Качвам се нагоре. Окей. Okay. Ох, изкървах един. Добре. Чага, не. Не. Няма да се разбере. Его върсето пада. Него върсето гони му се. Давайте по Севаста. То става цяла една минута. Ела Севастче. Его баско. О, не. Тру, браво! И това замина, браво, скълче. Нашето. Приклещихме ги. 50 секунди. 4 човека. Не. Добре, той е приклещен. Бум! Трима! Това заминам. Сваляйте го! Двама са! Двама са. Един да остане долу. Той се заби. Здрасти, да се. Ах ти твар малка монстърска. Ще умреш? Не бе! Турбо! Бързо, каскам него, той се обърна! Бра! Майната ви бе! Последен! Бра, защо имаше съборени кегли там бе, защо бе? Бачи вързалите! 10 секунди. Бра, повече на сеси няма да влязам. Не, той ще избяга! Не, само един ни остана! Аз направих грешка, трябваше просто да обърна, като видях се. Защо го направих това? И тъпите кегли човек ме обърнаха. Имаше един от нашите, който е убил само 4 човека, той нищо не е направил. Казах, че един беше юзес от вас. Сумо! Давай. Всеки сам за себе си. Добре, как може да ми дават монстър трък? Знаете, че искам да го играя. Еми, вземи го. Къде беше? Къде беше? В кой клас беше това, бе? Леле, има тирчета, майко! Супер клас. Оле-ле! Ready. Турбо! Кейме, как си взел... Как сме взели една и съща кола? Само на ваше ще взели циклон. Не сме с циклон. Ще бе умрък. Туризмо! Гарай са! Денка, караш ли? Я да видиме дали караш. Я ми намере... О! Какво взе ти бе, монстър бе? Здрасти. Ще ме видиш. Вярай ми, ще ме видиш. Айде, аз сега ще влизам под всички. Само гледай да не беше под мен. Ще вляза под болня. А, не, под някакъв друг. Леле! Айде, пътувай! Той па се обърна. Насилен, къде ще влизаш? Болен. Я се разкарай. Хубаво си беше извън сесията, излез! О, боже, как е бъдно. Добре бе, тя защо се опитват само на мога. А, монстър е с монстър! Здрасти, Турбо, здрасти! Здрасти!
О, камерата ми, камерата ми. Бобс, чай ти помогна. Бурно се, жив съм! Маната ми, брат! Опа! Джеф излетя ли? Еее! Трашка. Never good what? Айде, Гошо! Умря ли, да? Майко, майко... Как лагва! So close. Удри турбо! Не можах. Леле, леле, някакъв се заби. Що не мога да мръдна турбо, турбо много си нисък. Да, защото лагва. Не, не лагвам. Той е много дебел, бе! Василе. Чакай, той е много тежък, не мога да го блъсна. Василе, какво стана с колата ти, бе? Ми, не знам, потрошена е, тя жъне. Леле! Абе, това шкура няма да има скоро. Все още. А, така, убий го. Авни, бе. Чай да... Завъртим на другата страна. А, Турбо, не те видях, не те видях. Не те видях! Не те видях, кълна се! Ама не те видях! Леле. Леле, нещо тука, скочи! Много са дебели! Джеф се се му уби. Добре, едно в едно с кой? С Never Good. Never Good. И той се се му уби. Падна ли? Сега много добра победа, всички около теб се се му убиха. Много си добре. Страх ги е, кога да кажа. Извинявай. Този път няма да стане... Айде! И разбира се, точно на където не искаха да тръгне ли. Аз обичам... Оп, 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 тош умре ли? Не! Първа победа. Чакай малко. Емперора няма да го пипаме, този обаче, твърчо. Внимавайте, не бързите, разкачате. Видяхме какво става като бързаш. Та между другото за първи път ми се става така. Последе върху че. Оцеля. Чайте, трябва да видя дали е минало средата. Мале, колко бавно се влачи. Айде по-бързо, бе, линия. Майко, като... Джеф, взимай. Добре, скачаме. Мале, мале, мале. Майко, това беше много. Пълна анархия. Като спък. Бе, това е най-готино с бушчета или нещо дебело. О, да. Да боли. Искам с Monster Truck един път да видя. Мисля, че ще бъдат му тежко помите. Опа, даде как му дари във въздуха. Точно 40 метра прелетях. Монстър е назад. Ти ще очакаш до последно, бе. В началото не е добре да чакаш до последно. Не бързай, бе, не е минало средата. Брат, мох ни, довери ми се. Опа. Ти бутвам, те бавна линията, спокойно. 23-ма. Болня умря. Не, не гледам постоянно. Ти сте ми от чакали и в тази игра. Рискуваме. Добре, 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 идеално. Имам чувството, че чакалите ме преследват от едната в другата игра. Къде си, бе, монстъра? Време е да дрифтим. Побързали ми. Търкала се, търкала се, търкала се! Къде отиде, бе? Бърза ми, бърза ми. На мене не ми зареди. Добре. Ще му помогна дори. Време е, знаете за какво, хора. Опа. Си от тактикс. Е, монстъре! Какво монстъре? Научихте какво правя аз и всичките са. Скачаме. Не, тя ако не беше от тебе, аз го видях и бе спал. Ле-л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 е-
мисля, че не е нашко. Застани до мене! Това как го изхвърлихме? Аааа, опа! Линията какво прави? Там. Чакаме да дойде. Виж как ще прецака. Няма. Добре, не. Аааа, мене ме прецака! Затова трябваше да направиш как. Жив ли си? Умри, бе. Е, го падна, бе. Жив е, жив, той е жив. Стой. Скачам! Зареди! О, не ми зареди. Атака, фърли го. Не! Върни ме! Долно се не види. Жив съм. Василе, голям си лукер. Верно си. Моля те, буздари. Стигаме! Подмятаме, моля ти се, бе! Е, се умря. Буст!
Тъмън на време. Тъмън на време. Василе, умря. Стигаме, стигаме, стигаме и гад брати са. Не, назад е. Е, сега умря. Време, оп. Жив ли съм? Айде, най-накрая. Няма да игра. Няма да игра. Това трябваше да го направя, защо? Брат, то ме въркаваше 10 часа. Турбо е жив. И се вас. Айде да видим Турбо как умира. Има 30 секунди между другото. Не, няма да умра. Не, ще умра. И се вас. И се вас спечели. Вау. Днес успях да спечеля неща, които не бях печелил от наистина много време, като сумото, дропшота, тагера стана доста як, хупъра не успях да го спечеля, обаче доста добре си ме смляха перките. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай!